живота си ми бил уверен, че е изпълнено твое желание. Господи, искам да направиш магистрала от Добрич до Пловдив, защото с 100 км в час аз съм номер едно, за да мога да ходя, когато си поискам. Желанието ти е материално. Помисли се за огромното предизвикателство на такъв тип начинание, за подпорите, които трябва да се издигнат, за тоновете бетон и стомана, които ще са необходими. Това ще изчерпи много от природните ресурси. Мога да го направя, но ми е трудно да приема стремежите към материални блага. Не бързай, помисли си и си пожелай нещо, което да е толкова цялото човечество. Господи, искам аз и всички останали мъже да можем да разбираме жените, да знаем какво чувстват, какво мислят, когато плачат, какво искат да ни кажат, когато ни наказват с мълчание и казват, че всичко е наред, да знаем какво всъщност имат предвид. И най-вече да разберем как да направим една жена истински щастлива. Вие ли са четен по и представя на магистрала? Да. На такъв тип начинание. Алткюто. С 100 км в час аз съм номер едно. Господи, човек... Аз ще ви дам майката. Мога да го направя. Аз нагоре трябва да бъде. Майка ви ще идва. С 100 км в час аз летя. Пашка пред клуба за моето парти. Най-яките жени са с VIP карти. Дай ми писта, аз стала виста. Всички мои хора са на